Яхния от чушки, домати и лук. Лек, ярък вкус благодарение на лютите чушки и чесъна. Това зеленчуково ястие се приготвя лесно, а комбинацията от продукти е позната и хармонична. Тази рецепта за проста яхния със сигурност ще ви бъде полезна. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Рецепта, която си заслужава всяка минута. Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.